Как да помогнем на детето да говори по-ясно, без да разбере, че се упражнява? Или 7 ползи от курса Гласико. Остани до края, за да разбереш повече. Първо, детето участва с желание. Упражненията са поднесени под формата на стихчета, песнички и кратки истории, което провокира детето да участва с усмивка, а не с отказ. Второ, 3 ключа за успешния говор, събрани в един курс. Артикулация, дишане и глас. Всичко, от което детето има нужда, събрано и структурирано в един курс. Трето, подходящ за ежедневна употреба у дома. Кратки видеа, ясни инструкции. Родителят не се чуди какво и как да прави. 4. Подкрепя говорното развитие. Упражненията подпомагат ясния говор, силата на гласа и правилното дишане. 5. Спестява ви време и напрежение. Няма търсене на упражнения, няма импровизация, няма принтиране. Всичко е точно, ясно и готово. 6. Подходящ е за различни възрасти. Курсът е подходящ както за деца в предучилищна, така и в начална училищна възраст. До края на януари може да поръчате курса с 15% отстъпка с промокод Нова година 26 само на logotera.bg.